Добър ден от мен. Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам малко да си поговорим за това, защо прегръдката е толкова, така да се каже, добър инструмент. Да покажеш на другия, че мисли за него, че просто се интересуваш от него, не си просто кон с капаци, все едно да ти говори нещо, а пък ти да си гледаш телефона, така да се нарече. Просто мисли за другия мисли за другия като за едно общо цяло, че сте едно общо цяло. Не сте отделни елементи, а сте едно общо цяло. И общо взето Бог ти говори чрез другия, независимо дали е лош или добър човека, това като направиш, като прегърнеш даден човек, ти му даваш повече сила и на себе си даваш повече енергия. Не повече сила, повече енергия. Това е зареждане с енергия, но рядко се практикува. Практикувай го още днес и ще видиш каква ще е реакцията на другите хора и каква ще е реакцията на твоето тяло. Хубав и успешен ден от мен и най-важното, усмихнат.